направи ми впечатление, че уж хората са фешън облечени, добре облечени, с разни марки по техните дрехи. Обаче като ги питаш, интересуват ли се от мода, те казват ми не. Това е някакъв парадокс според мен. Носиш яки Хуго Бос, пък не се вълнуваш от мода. Тук в случая кой продава, добрата реклама или модата като концепция? Много често, ако се замислим за импулса на покупка, импулса за покупка по-скоро, хората си харесват нещо и като го харесат, те не се интересуват каква е марката. Ако той е, примерно, в сериозен бутик или мол, марката няма да бъде случайна. Но той не си купува дреха, защото тя е на даден дизайнер или пък на конкретна модна къща. Той си купува дрехата, защото я харесва, защото в своите представи или в представите на своите близки така ще изглежда най-добре, така ще се чувства най-удобно. Естествено, че рекламата продава. Естествено, че маркетинга, особено директния маркетинг или пък имиджмейкинга и public relations допринасят много за разпознаваемостта на едно име, на една стока от друга стока. Така, например, Томи Хилфигър, един от първите дизайнери, който в Америка се усеща да атакува, казано образно, таргет групата на рапърите. И той им подарява не само на известни рап изпълнители, на най-така обикновени или начинаещи, подарява шапки, ленти за глава, за коса, боксери, ръкавици, маратонки, на които пише Томи Хилфигър, Томи Хилфигър. И вече тъмнокожите музиканти и въобще рападжиите, представителите на хип-хоп културата, те изпитват едно удовлетворение, защото си казват, има някой, който мисли за нас. И те започват да се идентифицират с това име и с тази марка. Тогава вече, когато те отиват в магазините, те отиват за да си купят точно марката, даже те за дрехата или пък за детайла или за допълнението, те са си сигурни, че това ще бъде хубаво, що ме казвам пак така с усмивка, правено от техния човек. Ето защо името продава, марката продава, но колкото и да е велика една марка, все пак ако тя не отговаря на основните критерии към дрехата, да бъде модерна, да бъде удобна, да бъде естетична или в някаква степен да помага на човек да се идентифицира като определен тип, като определен стил, то тя е обречена. Това е така интелигентна част на въпроса, която ти разказва, но всъщност много често се наблюдаваме обратния парадокс, когато отиваш и си купуваш една дреха заради марката. Аз съм била свидетел на обръщане на етикети, на гледане на кое на коя марка е и на това, че една дреха се харесва, но тя не се купува, защото не е еди коя си марка. Това е жалко, но е самата истина. Винаги давам пример с двама мои така любими изпълнители, един от света на киното, други от света на поп-музиката, Джордж Клуни и Боно от U2. Можеш ли да ми кажеш какви марки носят те? Джордж Клуни не се интересува, или пък един Робърт Де Ниро, той не се интересува от марката на дрехата, която си купува, а може да си купи всичко. Така че този въпрос действително търпи различни интерпретации. В последно време търговци се търсят най-различни начини за реклама, фотосесии, мултимедии, 3D формати, анимации и така нататък. Какво смяташ за театрализирането на модата? Модата е спектакъл и нейната театрализация просто е част от същинския живот на модата. Тя трябва да се представи интересно, пишно, провокативно, скандално. Това са просто аксиоми, без които не може да заживее същинската мода, без които не може да се появи на бял свят новия стил. Ето, например, Бернар Арно, собственика на над 12 модни къщи, между които Кристиан Диор, Живанши и редица още други, той твърди, че те хвърлят милиони, за да направят едно страхотно ревю на Джон Галиано, което е приказно, което ангажира лондонската филхармония или пък прави чудеса. Чудеса като мизансен, декор, музика, осветление, спецефекти и така нататък. И всичко това заради имиджа на марката. Той казва, ние не правим това ревю, за да хукнат хората и веднага да купуват тези неща. Модата е спектакъл. Тя е, може би, най-въздействащото визуално изкуство, защото обединява в себе си
технологията и техниката на цирковото изкуство, на театъра, на киното, на музиката, на балета, на операта, на какво ли не. Днес не можем да кажем, че става дума за представяне на мода, ако не помислим за перформанс, за хепанинг, за инсталация, дори за мултимедия, т.е. немислима е проявата на модата, модният спектакъл без всички тези атрибути. Тоест бихме могли да кажем, че това до някъде смекчава комерциалния характер на рекламата и я прави така по по-естетична, приближава я повече към изкуството, защото тук става дума наистина за едни оригинални, необикновени изпълнения, представления и като цяло въздействие върху публиката. В тази рубрика показваме една трета от населението на планетата, което работи и обгрижва господарката си мода. Когато трябва да организираме едно такова мероприятие, обикновено настаняваме журналистите на специални места. На пръв поглед един незначителен така проблем, но той може да стане в един момент много голям. Кажи ми, какви правила има при настаняването на гостите и журналистите и как това трябва да се случи? Огромна грешка е да се подхожда егалитарно. Обикновено ние хората сме свикнали, че ето всички са равни, всеки трябва да седне където си хареса и така нататък. Но нещата не стоят точно по този начин. Бил съм свидетел на много конфузии, скандали в Лондон, в Париж, в Кейптаун, в Торонто, Нью-Йорк. Тогава, когато става разминаването между предлагането и очакването, между статуса, една точна дума, положението и вече начин, по който организаторите, домакините се отнасят към съответния представител. Аз съм бил на първия ред, на първото място, но съм бил и на последния ред, на последното място и никога не съм се сърдил. Значи домакините са тези, които определят къде да настанят журналиста или пък съответния гост. Критериите при тях не са много лицеприятни, но общо взето в най-развитите страни разсъждават най-напред така. Добре, ти си от България. Имаме ли в България наше представителство? Имаме ли интереси в тази страна? Каква е твоята телевизия? Какъв е твоя вестник? Тоест мизерен тираж или пък много малка гледаемост или никому не е известна? Какъв е тогава интереса ние да те слагаме на по-добро място, отколкото са CNN, MTV, NBC или пък световния фешен канал? Тоест подхода и критерия е едновременно комерциален, прагматичен и в значителна степен статус символен. Тоест, не можеш ти една икона на модата, като Ана Уинтур, главен редактор на американския Vogue, да я сложиш на случайно място. Или ще дам случай с Сузи Менкес, която беше разкритикувала на времето една колекция на Джани Версаче, в резултат на което спряха да я канят на ревюта. Тя пък спря да пише в Herald Tribune, като спря да пише, това се отрази на акциите на борсата и собствениците извън взеха да питат защо в Herald Tribune няма публикации. Та тогава, Бог да го прости вече, Джани Версаче лично се обажда на Сузи Менкес и казва, не ме интересува какво ще пишете за мен от сега нататък. Първият ред, първото място са винаги запазени за вас. И като говорим за реклама и за този начин на подредба, обикновено звездите са тези актьори или певци, които също така дизайнерите си купуват, те вдигат рейтинга на една фирма, правят реклама на една фирма, че дори някъде четах, че Мадона, хонорара за да рекламира Версаче на Мадона е стигнал до 10 милиона евро плюс абсолютно безплатно пазаруване по бутиците на Версаче. Според теб, в България има ли звезди, които да продават нашата мода на дизайнерите и да стигат такива висоти? Или поне да се доближат? И ти можеш по-добре от мен да отговориш на този въпрос, защото ти работи с известни личности, с звезди. Аз мога да кажа, че дори в нашинските мащаби, все пак звездите действат убедително по отношение на даден продукт, в случая на едно бижу, дреха, парфюм, козметичен продукт и така нататък. Не трябва да се подценява този въпрос, защото самата природа на модата предполага наличието на моден иноватор от една страна и от друга на моден лидер. Звездата, знаменитостта в тази структура играе ролята на моден лидер, на моден гарант, на моден, ако бих могъл да използвам и тази дума, моден адвокат дори. Защото тя казва, да,
това е хубаво, аз гарантирам за него. Хората казват, да, това е звезда, това е лидер на мнение, ние му вярваме. След като той сочи, за пример, тази дреха или пък това бижу, това означава, че ние трябва да го следваме. Не е толкова пряка връзката, но на подсъзнателно ниво тези неща доста се приплитат.